Клиниката по обща и чернодробно-панкреатична хирургия е една от най-старите хирургични клиники в страната. На базата на нея е създадена и първата университетска катедра. Всъщност още две катедри се създава възможността за създаване на първия български медицински факултет към Медицинския университет София. Така започва обучението на студенти от трети курс медици в Медицинския университет София. Клиниката разполага с 64 легла. Разбира се, през годините са били и повече, и по-малко. Разкритите легла са около 52 по-настоящем. Последните години имаме две отделения по чернодробно-жлъчна хирургия и стомашно-чревна хирургия. Работи се всичко от домена на голямата хирургия. Тук се направи първата трансплантация на чернодробни клетки. Ние сме четвъртата страна в света. По-късно, една година по-късно, през 2005 година, се направи първата чернодробна трансплантация от трупен донор. По-настоящем имаме 3 професори, имаме 3 доценти, с тенденция да станат 4 доценти. Повечето от нашите асистенти са защитени дисертации, тези, които не са в процес на подготовка. Обикновено парахирургия е последната инстанция за редица пациенти, които са били вече някъде, после са били някъде другаде и накрая, разбира се, идват тук. Общо взето се отнасяме с почит към пациентите. Разполагаме с всичко, което е модерно, по-настоящем. Всички видове апаратури, кавитрони, форстриади и така нататък. Имаме и нова лапароскопска уредба. Не страдаме от липса на апаратура. Добре сме заредени, имаме всички възможности да работим на съвременно ниво.